Миро Радев, Локомотив, Миро Радев на вратаря. Тук не особено високо центриране, отбита топка, удар на нов Светослав Шехов, още веднъж да кажем. Асистенти Георги Илиев, Стайко Черкезов, Апостол Иванов и Васил Петров. Хората, които днес ще имат задачата този матч да завърши според показаното на терена, не според техните виждания. Особеното останалите, че 4 съперника един срещу друг. Нова града. И втори гол за Ботев, възможно да се отказва ситуация. Охо, браво, вратаря, обаче внимава. Кой е способен състав с резерви. Сега трети гол за Ботев. Марица 3, Ботев 3. Локомотив 1, Спартак 0. Трибуна. Сигнал.